Паднаха на карти от Петю и Петко ще играят на кичека тераса. Ето Антон. Ана чантата готина. Айде, карти, няма да играйте вече, няма да играйте. Айде, цигането наред имно. Диби. По-насам, да ме виждаме. Миро, си играйте ли това? Дво, си играйте ли? На колко резултата, бе? Я гледай. Коя виж? 170 и 2 на 30. На 30. Айде, 170 на 30. Опа, елате тука, лови. Айде, времето минава. Елате тука, играйте. Айде, циганино. Айде тук. Айде, още малко. Айде тук, идем тук. Давайте. Миро шофьора. Антон. Давайте, бе. Антон не може да дигне гумата. Ще играете ли повече карти с Петю? Миро, какво прави Миро? Да, Антон. Пуцарова. Ето го, този ги на карти. Баласко. Айде, качека. Вземете студия играйте сега, стои бял. С умбрелата, двамата, с чантата. Айде, карта жиса ти. На лимон за чантата, На лимон за чантата. На лимон. На чантата си да слага. Той на чантата да слага. Ай тук. Бахлук. Много играе, ето го Миро. Чанта, я да видим чантата ти. Опа, чантичка има той. Я да видим твоята циганина. Дръжте, продължавай с гумата, айде с гумата. Диви.